Празен Антоний Иванов излиза на правата. Следва от Георги Лазаров и Михаил Гаргов. Това ще е двойката. Победа за Антоний Иванов. Второ място за Георги Лазаров. Трети Михаил Гаргов. Това са медалистите. Отново на среща вятър минус 0,3. Времето на Антоний Иванов 22,03. Второ място и сребърен медал за Георги Лазаров 22,30. Личен резултат за Георги Лазаров и трето място за Михаил Гаргов 22,72.